С духовната вселена на кралица Мария се поставя началото на поредица събития в Държавния културен институт, с който ще бъде отбелязана 100 годишнината от създаването на двореца. Изложбата с предмети на кралицата, снимки, копия от дневниците и периодичния печат беше официално открита снощи в Каменната зала на Културния институт. Този комплекс е създаден от една историческа личност. За съжаление, нали, винаги съм казвала, че това е била черна страница за България и Добруджа, но тя остава в своето съзнание и в своето послание едни много красиви мисли, и те са за обединение на общностите, за обединение на хората. Изложбата включва традиционни костюми, носени от румънския елит. Самата Мария Единбург прави свои комбинации от народни носии. Предметите в експозицията символизират различните аспекти от живота на кралицата и се съхраняват в частни колекции или в музеи. Ние избрахме през януари тема, върху която работихме, и това е тема, за която кралицата се интересува през целия си живот. Красота не е само сътворена от природата, но и сътворена от човека. И мисля, че всичко това може да се види в Бълчик, защото тук в къщата, която тя е сътворила по своята собствена мечта, човек може да види всичко това. Изложбата се допълва от стъклените картини в стил традиционни икони на доктор Симона Теодора Рошка. За тази изложба взех като вдъхновение специалната архитектура, както и цветята, които имате тук. В картините можете да видите съвкупност от цветя и кръстове, защото това са били два от най-важните символи за кралицата. Хиляди посетители ще имат възможност да видят експонатите, които ще гостуват в двореца до 12 май.